Здравейте! Тема в ревюто днес отново е Aspire с Nautilus Prime Hix. Един подмод, който е дошъл с някакъв проблем. Да видим. Идва в тази кутия. Вътре окомплектовката, книжки, кавери и така нататък. Nautilus Prime Hix. Така, с какъв проблем е дошъл? С проблема, че не работи пусковия бутон. Бутонът е казал РЯ. Отваряме и отстраняваме проблема. Ремонта завърши, мотчето е вече готово, сараме една батерия 18650, с каквато работи и мода изгрява. Ето ни и с работещ бутон. Така, да разкажа малко повече за самия мод, предполагам, че ще ви бъде интересно. Това е подмод. Извинявам се, какво представлява? Nautilus е отново реализиран с чипсета ISP, който е на Aspire. В случая са направили една система, която е по-така универсална. Това е мод, който работи от 1 до 60 вата, поддържа изходно напрежение от 0,5 до 8,4 волта, 0,1 до 3,5 ома в изхода, 0,96 инча TFT дисплей и работи в VariVolt, VariVat Bypass и
автоматичен режим с много бърз респонс от порядъка на една милисекунда. Така, предара се в 6 различни цвята, между които има освен смяната на кожата и смяна на цвета, черно, стомана и гънметал. Зареждането е с USB-C. Ето го порта с ток от 2 ампера. Това ще го проверим. Подсистемата работи с кертричи, два вида, това са кертричи за главите на Nautilus и кертричи за главите BP. С тези два различни кертрича, това нещо, това е за главите BP в случая кертрича. Зареждането е много лесно, отстрани с тапичка пълним, отворът е голям и широк. Главата стои отдолу, в момента е няма дрип, типа е стандартен 510. Събира 4 мл танка, това е с BP койло и с по-малките койлове на Nautilus събира 4,5 мл. Сара се много лесно, ето гнездата долу, които го опират. Трябва кървата част да е напред. Натискаме. Тук има един чоп, с който се защипва и се штрака. Ваденето е с тези два набраздени елемента тук. Въздух. Тъй като Nautilus е предназначен за няколко вида изпаряване, това е NTL, LDTL и DTL, вече тия съкръщени, аз не ги знам за какво представляват. Така, въздуха се регулира в широки граници с този пръзгач тук, който се движи много мазно. Този пръзгач кореспондира всъщност, ето виждате го, с отвор, който подава въздуха директно тук. Всъщност, въздуха влиза от тук, минава в ето тази час и достига до долу. Образува така един ченгел. Какво мога да кажа още за този модпод? Направен е добре, изглежда добре, компактен е, батерия външна сменяема, много режими на работа. Ето сега ще ви покажа някои от тях. Основно 3 режима на работа. Ще сваля малко, за да видите по-добре. Така, 3 режима на работа, които са Vari-Volt, Bypass-а и автоматичното. Може да избирате тези режими чрез натискане на двата бутона едновременно. Като натиснете двата бутона едновременно, влизаме в режим за смяната на автоматичен, ватове, волтове или байпас. Така, автоматичен режим. Още какво има в менютата. Така, тук може да сменяме цветната схема. Има 5 цветни схеми, които са за дисплея. И с последното меню може да регулираме яркостта на дисплея. Това е чудесен вариант, за да ни бъде удобно и комфортно. Така, иначе по дисплея стандартните индикации, батерия, зареденост на батерията, заключване. Заключването може да стане с трикратно натискане на бутона. Ето ни заключени. Така, това е режима на работа. Това е в автоматичния режим, ни показва най-добрите ватове за конкретния изпарител. И тук настройките, брач на дръпките, съпротивление на изпарителя и всички тези неща. Като експлоатация, като начин на работа е направен компактно и добре. Има
много режими, също така поддържа и адаптер, който може да се сложи на мястото на този под тук и да получим конектор 510 отдолу. RDA опция също има, с която може да си правим сами койлерите и нагревателите. Изобщо една универсална система, която надявам се да е добра за потребителите и да се харесва. Разбира се, RDA опцията, както и адаптера, се продават отделно. Зареждането да проверим. Ето ни с уреда. Батерията е заредена 72%. И зареждаме с 1,75 ампера. Браво! Хубав режим на зареждане. Ще зареди бързо батерията. Опцията, както и адаптера, се продават отделно, но винаги може да ги намерите. Това беше накратко за този мод, чиято основна функция на менюто беше всъщност за ремонта, но не можах да се въздържа и да кажа още някои думи за самия мод. Това беше от мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!